Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и затова Светът е по-близо от вас. Аз съм Евгения Танасова. Как беше отровен Алексей Навални? Има ли бъдеще като опозиционен лидер обратно в Русия след оздравяването си? Ще коментира Татьяна Ваксберг. И още, как кандидатът за президент на Съединените щати Джо Байден си представя търговските взаимоотношения с Великобритания извън Европа? Това след минути. Сега вижте какви водещи събития се случиха днес по света в различните му часови пояси. С настъпването на зимата от Световната здравна организация препоръчаха вакциниране срещу сезонния грип. Според институцията, нивото на предаване на заразата от COVID-19 е тревожно. Очакваме нов пик на зараза с началото на сезонния грип, но има какво да направим. През следващите няколко седмици е от огромно значение да редуцираме разпространението на вируса, както и да се вакцинираме срещу грип. В противен случай рискуваме болниците да не могат да поемат всички случаи. Гръцката полиция започна да мести мигрантите, разпръснати из остров Лесбос в новия палатков лагер Каратепе. Това става седмица след като силен пожар опустоши лагера Мория. В операцията са включени 70 жени и полицайки и целта е защита на общественото здраве. Мигрантите преминават през тестове за коронавирус. До този момент 56 са позитивни на COVID-19. Франция обхваната от стачки и демонстрации за първи път след карантината заради COVID-19. Протестните акции са по призива на три синдиката и с намерение да се спазват санитарните мерки. Демонстрантите излизат в защита на заетостта, работните заплати, за по-добри обществени услуги и за пореден път против реформата в пенсиите. Вероятно сте видели вчера руският опозиционен лидер Алексей Навални, за когото се смята, че отровен с руския специалитет новичок, публикува за първи път снимка в социалните мрежи от болничната си стая в Берлин. Той написа: "Здравейте, аз съм Навални, липсвате ми. Все още не мога да правя почти нищо, но вече мога да дишам сам. Това е очудващ процес, подценяван от мнозина, но го препоръчвам." Чувството за хумор е негова запазена марка, но едва ли това е причината, поради която Владимир Путин не произнася неговото име публично и така вече 20 години. Може да се каже, Татьяна Ваксберг има наследствен интерес към темата. Баща ви Аркадий Ваксберг е автор на книгата "Отровите на Кремъл", която е преведена в 45 държави, посветена на индивидуалните и политически убийства на Русия и на Съветския съюз и на постсъветската държава. И обаче не е преведена в Русия. Държавата, за която се смята, че всъщност не е скъсала напълно с практиката на отровителството. Да, точно така. Една държава темата липсва. Темата Навални. До тук една държава липсва, да. Аз я преведох на български тази книга. Да. Съжалявам, че тя не излиза на родния език на автора, но се надявам това някога да бъде преодоляно. Що се отнася до Навални, днес има две новини и двете заслужават голямо внимание. Първата е решението на Европейския парламент да гласува две резолюции. Едната засяга Беларус, но другата засяга Навални с призив за международно разследване. И в това гласуване липсват гласовете на две групи от български депутати, което прави така впечатление. Депутатите, които не са подкрепили тази резолюция, са от Социалистическата партия, с изключение лично на Елена Йончева, която е подкрепила резолюцията, и депутати от ВМРО. Значи или не са присъствали в залата, или са се въздържали. А втората новина е тази, която засяга механиката на това убийство, на този опит за убийство, както днес всъщност това е израза на Европейския парламент. Те говорят за опит за убийство. Това ще научим ли какво всъщност се е случило? Ами ние го научаваме вече, ние го научаваме малко по малко. Новината от днес всъщност е, че поставя някакси на място много въпроси, които до този момент възникваха по социалните мрежи, в медиите и така нататък. Беше известно, че германската клиника Шарите, където се лекува Навални, е разполагала с бутилка вода, върху която е намерила следи от новичок. И в конспирологичните теории възникваше въпроса как тази бутилка би могла да стигне до тях.
Днес обясняват от щаба на Навални как се е случило това. Той е бил във въздуха вече в самолета, но като част от екипа му е останал в хотела, от който Навални тъкмо си е тръгнал. И те, разбирайки веднага, че има проблем, това са хора с доста богат опит и голямо знание за историята на тези отравяния, в които Русия е била замесвана. Това обяснява бързата им реакция. Те веднага са влезли в хотелската стая на Навални и оттам са взели всичко, което са предположили, че той е могъл да докосне. Да. Защо са направили това? Защото две години по-рано, 2018 година, вие знаете, че има отравяне с новичок на двойния агент Скрипал, да, в Великобритания. Той беше отровен чрез допир с кожата. Беше намазана с отрова дръжката на вратата. Това обяснява и тази бърза реакция, в която те са събрали 3 бутилки минерална вода в хотелската стая. Върху една от тях е бил намерен новичок след това в германската клиника. Т.е. няма някаква сложна конспирация. И също така, че новичок не е бил във водата, той е бил по бутилката. Тоест, да, отново т.е. заразяването е шанс, че не е вътрешно отравянето. И това е шанса. Да, тъй като ако е поел отровата през храносмилателния тракт, той би починал още в хотела. Добре, обаче Русия не признава съпричастност към това отравяне, от когато и да се е случило то. Много се изостри тона вече върху между Русия и Европа по тази тема. Навални обаче казва, че не иска да остава в Германия, че иска да се върне в Русия. Може ли той да бъде там, да бъде лидер на опозицията и да е сигурен, че ще оцелее и ден? Първото, на което ми се ще да обърна внимание, е, че тона не е достатъчно изострен. Има призиви към Германия като страна, в която Навални беше личен гост на Ангела Меркел. Има също така призиви от различни страни в Европейския съюз за налагане на санкции. Това са призиви и днес имаме резолюция. Санкции няма, за тях се говори вече 6 години. Това не е първия случай. Това просто е този случай, който емоционално засяга нас, съвременниците, на това, което се случва в момента. Но тази история е на много години. Тази история скоро ще навърши 100 години. И това винаги се е случвало по един и същи модел. С отрова, която не е до този момент позната на химиците. Съединение, което не е познато на химиците. И причастност към случая, която Русия винаги отрича. А би ли могъл той да се реализира наистина в своята мисия, неговата посвещение да оглавява опозицията, ако наистина не може да бъде в Русия и да бъде сигурен за живота си? Първо, многобройни примери отново от историята сочат, че напускането на страната слага точка на всякаква истински значима активност. Второто е, че Навални е изключително въвлечен в политическия процес в Русия. Третото е, че това отравяне, това или друго действие насочено срещу него, неговия екип очаква от години. Аз бих казала, че това е толкова естествено, колкото желанието му да се върне в Русия, колкото може би само руснаците биха могли да разберат. Просто той тежи на мястото си, там където проблема за властите е възникнал. Защо всъщност Владимир Путин избягва да произнася неговото име? Защо той е толкова, да кажем, неудобен? Вижте, не само това, защото е извън контрол. Това не е точно политик. Ние често казваме опозиционния политик Алексей Навални, но това е всъщност хибрид между журналистика и политика. Нещо, което в нашата професия журналистическата е абсолютно забранено. А той превърна това, което е забранено, в декларативна мисия. Така че той съчетава разследвания, които са съвършено журналистически по своя характер, и мисия, която е политическа. В този смисъл
има, това просто е... По-скоро той може да бъде разглеждан като представител на едно ново политическо поколение. Поне поколение, което е в страни с проблеми с правата на човека и свободата на изразяване. Това ми се струва, че е отговора на вашия въпрос. Това е феномен, който няма до този момент. Няма до този момент прецедент. А има ли версия не Русия да стои зад отравянето на Навални? Има, да. Има. Това е версия на Кремъл и на Руската дума. Има за това дори декларация, която е гласувана от руския парламент. Това е твърдението, че от Западна Европа е бил отровен Навални, така че да не му се нанесе истинска щета. Т.е. той да оцелее, а същевременно подозренията да паднат върху Русия, тъй като Русия действително традиционно е замесвана в такива случаи. Да. Така че такава теза, съществува. Да. Въпрос се съдържаше по-скоро. Въпросът е дали някой друг, освен Кремъл, би могъл да има интерес да отрови Алексей Навални? Ами тези, които са... би могъл да има интерес, да, и двете групи, за които говорим. Просто историята ни сочи, че отговорът е малко вероятно да бъде втори. Дали този случай, в крайна сметка, преля някаква чаша в отношенията между Европа и Русия? Видяхме, че дори беше поставен под въпрос реализирането на Северен поток 2. Канцлера Меркел беше поставена под натиск от своите политически опоненти по отношение на този проект. В момента говорим само за натиск. Резултат практически няма. Аз искам да ви напомня закона на Съединените щати, който носи името на Сергей Магницки. Сергей Магницки е човек, подал сигнал преди 11 години за това, че е уловил злоупотреби на държавни чиновници на стойност 230 милиона долара. В резултат на това той е бил арестуван, пребит и починал без лекарска помощ в следствения изолатор. В резултат на това неговото име даде име на закон в Съединените щати. Той се нарича закона Магницки, който предвижда санкции не срещу държави, а срещу физически лица, които са били замесени в извършването на престъпления срещу правата на човека, насочени срещу правата на човека. От 2014 година стои въпроса дали Европейския съюз няма да последва това, т.е. още няма никакъв Навални, нали? Няма дори Скрипал, да, бих казала. Така. Но до този момент това не е възможно. Значи, на първо място трябва да кажем, че има съпротива от различни държави вътре в Европейския съюз. Например, пример за това е Унгария, чийто премиер е доста близък с Кремъл. Това разногласие, това говорене на Европа на различни гласове, изпращането на различни послания, ни пречи в момента да говорим за изостряне на отношенията. Има призив към изостряне на отношенията. Позивни. Да, позивни. Благодаря ви, Татяна Ваксберг, гост в Светът и ние. Джо Байден отправи предупреждение към Лондон на тема Брекзит. Кандидатът на демократите за президент се закани, ако бъде избран, да не допусне мирът в Северна Ирландия да се превърне в жертва на разделата с Европейския съюз. Това става в момент, когато Лондон и Вашингтон преговаря за постигане на търговско споразумение, а британското правителство се стреми към още по-силна връзка с Америка след разделата с Евросъюза. Вижте материала на Цветелина Йорданова. По-малко от два месеца преди президентските избори в Съединените щати, темите от външната политика са далеч от фокуса на избирателите. Но кандидатът на демократите Джо Байден, който е с ирландски корени, направи едно от редките си по време на кампанията категорични изказвания за международни отношения. Не можем да позволим споразумението от Разпети петък, което донесе мир в Северна Ирландия, да стане жертва на Брекзит. Търговската сделка между Съединените щати и Обединеното кралство трябва да зависи от зачитането на споразумението и предотвратяване на твърда граница. Точка. Байден публикува и писмото от председателя на Комисията по външни отношения към Камарата на представителите до британския премиер, в което се настоява за спазване на споразумението.
постигнато през 1998 година. То сложи край на десетилетията на размирици и насилие в конфликта между протестантите юнионисти и католиците националисти в Северна Ирландия. С решението за напускане на Европейския съюз, условията бяха договорени с Брюксел, така че да не се допусне връщането на физическа граница между Ирландия и Северна Ирландия. Причината са опасенията, че подобна промяна би довела до връщане на мрачните времена на острова. Във Вашингтон, където е на посещение, британският първи дипломат увери, че споразумението не е застрашено и потърси вината другаде. Това е отлична възможност да поясня, че заплахата за споразумението от Разпети петък идва от политизирането на въпроса от страна на Европейския съюз. Нашият ангажимент към споразумението и към недопускането на инфраструктура по границата между севера и юга е безусловен. Заплахата за мира в Северна Ирландия мнозина видяха в проекта Закона за вътрешния пазар, предложен от британското правителство, който дава възможност за погазване на договореното с Евросъюза и промяна на условията за Северна Ирландия. Това предизвика остри критики дори от съпартийците на премиера Джонсън. А сега предупреждение, че няма да толерират неспазване на договорености, идва и от демократите отвъд океана. Но за Лондон постигането на търговско споразумение с Вашингтон е от изключителна важност. Раздялата с Европа беше избрана в името на една нова, амбициозна, глобална роля на страната в света, както обещаха от Даунинг Стрит 10. Но за да завърши раздялата е необходимо договарянето на търговско споразумение с 27-те, а преговорите по него буксуват. Поглед към социалните мрежи е една драматична история от Уганда, която бързо се разпространи във виртуалното пространство. 200 осъдени избягаха от затвор в африканската държава, като откраднаха оръжие от охраната и убиха един войник. Любопитно е, че те се скрили в гората, чисто голи, защото са съблекли ярко-оранжевите си униформи, за да не бъдат открити. В Твитър беше разпространена сателитна снимка на преследването им. Говорителят на армията в Уганда, бригаден генерал Флавия Бьеквасо, съобщи, че двама от затворниците са заловени, а други двама били убити. Преследването продължава. В Мексико разиграха символично на лотария самолета на президента. Сумата на печалбите сравнява на стойността на луксозна машина, която според Андреас Мануел Лопес Обрадор символизира злоупотребите и излишествата по време на предишни управления. 100 от закупилите билети имаха шанса да станат милионери. Очаква се постъпленията от лотарията да достигнат близо 95 милиона. Те ще отидат за подпомагане на държавните болници в Мексико. 3-часовият спектакъл, стеглянето на числа и образуване на печелившите комбинации беше предаван на живо по телевизията и в интернет. Бяха определени 100 печалби по 20 милиона песо или близо 1 милион долара. Общата сума на печалбите се равнява на цената, определена за президентския Boeing 787 Dreamliner, закупен по времето на бившия президент Енрике Пеня Нието. Благотворителната цел на лотарията беше широко огласена от властите и вдъхнови мнозина. Ако имам късмета да спечеля тази награда, ще я даря на здравния сектор. По време на кампанията бяха продадени едва 4 милиона отпуснатите 6 милиона билета на цена 500 песо или 24 долара. Накрая интересът нарасна и се извиха опашки. Идеята е да се помага. Като граждани ние даваме скромен принос. Ако някой спечели, би трябвало да помогне още повече. Лотарията е отдавнашна идея на мексиканския президент, който често изтъква, че специално оборудваният самолет символизира корупцията и ексцесиите по времето на негови предшественици. Ще спечелим над 2 милиарда песо. Освен това ще продадем самолета за още 2 милиарда. Тези пари ще се използват за закупуване на медицинска апаратура. Опитите за продажба на лайнера за сега са неуспешни, а президентът Лопес Обрадор пътува с обикновени полети. Това беше и всичко за днес. Търсете ни във Facebook и YouTube. Знаете, имате Светът и ние. Повторението е 30 минути след полунощ. Желая ви остатъкът от деня, празникът на светиците Вяра, Надежда, Любов и майка им София да бъде наистина чудесен. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане!